Хайде, Ваня, са готови ли си? Аз нямам ресет още. Кажи кога имаш. Сега. Хайде. Къде отивам? Ох, майко, той ми изкара мале, чакай. Оф, как са. Бягай, че Моля те, помощ. от тебе. Маля, той не получава никакъв. Той ма мрази. Деси. Майта спасих, мисля, че... Abomination. Това ще ме убие, умрях! Holy fucking shit. Am I the last man alive? Oh! Защо вече ходихме там да си търсим белята? Макс, ти не си лесува, ти си каруцар. Банско и... Ай, тръгна! Тръгна! You are being hunted. Какво значи това? Ай, сходим. Ай, си ходим. Ой! Аз се махам дори. Видях. Видях удивителния знак. Good luck, guys. Олеле! Мале, стагърна, ма! Умрях? Той ме Читай! стагърна просто! Олеле! Не ми също. Тук е да се спусне. Там е най-стълното. Ще оцелее! Бутил отзад! Исках тук ръбчето човек да чупиш, не там. Виж къде ме прати във въздуха да летя. Не мога да разбира какво искаш да направя. Е там дет Макс троши. Да, е това исках. Ляво. Идеално. Ляво бе! Сега ляво, това е Технополис, ляво, с мигаш лявата лента. Ляво е! Бахте просто! Не! Ча, ето я, спокойно! Издърпваме. Няма Бързо. страшно. Пускай! Тръгна надолу! Не! Ами, Гарвана ми казва, че сме малумници, да се махаме от тук. сериозно? Комаре, добре, комаре! Споко, комар! Добре, ето! Супер. Защото отгоре съм с 39 хелт, не съм яла нищо. Някой ако мога да пусне мръвка. Има лагер на цигани пред нас някъде. Сигурен съм, помня. Ей, Къде са циганите? Ще те пазиме. Ще откраднат къртата, съжалявам, че ще го откраднат. Почти сме на кораба, много сме луди, браво на нас. Почти стигнахме до вторични суровини първи. Въртим. Опа. I wanna if you know all the drift in Tokyo. Айде бе, стигнахме бе, докарах и супер много силвър бе. Чай, бе. тя те побиеш гърди. Айде. И сега какво? Чакай много, избутваме. Що не взех материал? Собак. Убихме всички комари по пътя, ай следвай. Имам 76 живот, между другото. Чакай да, Ники. Само. Комар! Москито, атенция! Максимум. Ще ме убие! Аз помолих!
сте изместили спининг уил? А, май в някой от нашите честве, виж в нашата стая. Ма той е Премести. крафтабъл айтъм. Такова деца прави. Знам, ама на какво се прави? За какво ще го ползват? От него се прави линен тред. Той е литерално най-ценното нещо, което имаме. Да. Линен тред. Чакай малко, бе. Какво говорите? Спининг уил. Да, и това дед го правиш в момента. Преместил съм го. Къде? Каменната къща. На долния етаж. Не е там. Другата каменна къща, първата каменна къща. А защо там? Защото там е най-удачното място да се намира. Виж колко перфектно пасва в дупката отдолу от първите. Само за там е направено. Какво ви става? Реално трябва да го посадим на път. Как ще посадиш спининг уил? Не чуеш.